много ме обогатиха. Просто обогатиха ме на емоции. Само щастие. Наистина има хора, които по някакъв начин са стигматизирани в българското общество. Според мен несправедливо. Исках да се уверя с очите си какви са тези хора, какви са техните мечти, какво наистина ги е довело тук. We're trying to raise money to set up a center in Sofia so other Bulgarians could come and interact more, and it would be like a place where there'd be like advice and support for refugees who would like to stay in Sofia and to help them get more integrated. It's very good to have this project here in Sofia, and people try to help people, voluntaries try to help children to learn him English and to make him have fun in the class. Те идват за да научат нещо. И те са всъщност тези, които ме карат да се връщам и да продължавам проекта, защото виждам, че има ефект върху поне малък процент от тези хора. We have English lessons, Bulgarian lessons, IT lessons, music, art, cookery, sport, pretty much everything you can think of. Заедно с хората, които идват при нас, създаваме много красиви неща по време на арт заниманията, музиката, български и английски. Се получава на много красиво всъщност общуване и в резултат на тях успяваме да предадем познания, но също и положителна енергия на хората, които идват при нас, и те ни отвръщат същото. One of the nice things about it is you actually meet the refugees and you completely overcome all those stereotypes that people have about who refugees are and where they're coming from. If you actually come into the camps and talk to everyone there, they have all sorts of different backgrounds. Дава ми голямо чувство за удовлетворение и страшно удоволствие от работата с доброволците, защото те са една огромна, мощна енергия, която успява да повлече след себе си и други хора, и смятам, че те влияят и на околните около тях много. Overcoming those kind of cultural and language barriers between each other, and now it's absolutely amazing to see like a couple of them can really speak amazing English, found employment, and so that's something really special to actually to see that kind of progression, which you don't always get the opportunity to see. Какво кара хората да работят доброволно, да се грижат за други хора, да даряват от себе си не толкова вещи, колкото време и внимание? Гости в студиото ни са двама души, които имат практика в работата с доброволци, Катерина Стоянова и Павел Кунчев. И двамата ръководители на организации, занимаващи се с доброволческа дейност. Павел Кунчев е един от създателите на платформата Time Heroes. А Катерина е представител на българската организация на SCI International, нали така? Да. Това е една международна организация, която свързва мрежи от доброволци. Правилно ли е? Така е, да. Ние имаме клонове в над 40 страни, като партньори пък над 80, и ние сме българския клон за SCI International. Какво е да си доброволец? Много неща. Преди всичко е да си добър човек, който има ясно осъзнаване, че нещата в света около нас не се случват от само себе си. В смисъл, че можеш да ги оставиш по този начин, случват, но и ти, когато си активна част от тях, се случват по-добре. И може би да имаш какво да дадеш и да успееш да го дадеш на някого, но и да вземеш също и за себе си нещо добро. Като че ли доброволческата дейност набира популярност, която можем да наречем дори мода? Имате ли по-голям интерес към доброволчество? Вие, работейки в организациите, които представлявате, виждате ли хората, да кажем, да имат по-голямо желание да бъдат доброволци, да се интересуват повече? Определено да, особено за някои теми. Ние заедно с Caritas София изпълняваме проект Бежанци, и там интересът е огромен. Тази година имахме над 100 кандидата за последния ни кол.
и всички искат да направят нещо добро. Така че наистина се наблюдава засилване на интереса. Младите хора искат да правят нещо, но не само младите, всички в България искат да помагат по някакъв начин. Също много голям интерес е и проекта ни с София International Film Fest. Всяка година 100 доброволеца там помагат, така че всяка година интереса е на около 200 човека, от които трябва да изберем. Така че бих казала, че последните 2-3 години наистина има засилен интерес. Time Heroes е, само да направя много бързо уточнение, Time Heroes е онлайн платформа, която помага на различни инициативи в цялата страна да намерят доброволци или хора, които имат някакво време и някакви умения. И причината Time Heroes въобще да съществува, Time Heroes е създаден 2011 година като онлайн платформа, е точно това, че България от страните в Европейския съюз беше на последно място като процент от обществото, което е вземало участие в доброволческа дейност, под 10%. А миналото време наистина ли е минало? Казахте, беше. Ами, минало е до толкова, доколкото наистина виждаме, че се променя разбирането за доброволството, се изгражда някаква култура в хората да бъдат доброволци и да имат представа какво е това нещо. Така че да, по-скоро е минало. Но малко минало. Има на къде, къде да стане по-минало. Да. Искам да включим в разговора сега още един събеседник. Сашка Витанова е координатор доброволци в момента в инициативата Прозрачни планини, но е работила с доброволци в доста други инициативи. Сашка, привет! Здравейте! Надявам се, че връзката ни е добра. Говорим си тук за това, че все повече хора проявяват интерес към това да бъдат доброволци. Ти си работила основно с хора, които имат интерес към опазване на околната среда, към устойчиво развитие. Какво ти прави впечатление в начина, по който тези хора се променят последните години? Начинът, по който хората се променят по време на дейностите или начинът, по който се променя тяхното отношение и нагласата, с която кандидатстват за съответното доброволстване. Това са две неща, нали, от процеса на доброволчеството, свързано с природата, защото не е задължително да е само природна защита, ами то е и преживяването на самата природа по различен начин. И аз искам да кажа много благодаря на Павел и на Катито, на CVS и на Time Hero, защото ние си партнираме и, например, Прозрачни планини продължава да събират доброволци, защото я има на Time Heroes. И една от причините да се увеличава доброволчеството е, че има повече информация, видима информация за него в обществото ни и ние самите си подаваме тази информация. Хората искат да доброволстват, да отделят време за природата, правозащитата и дейности в тази посока, защото това носи един друг вид удовлетворение. Преди малко за въпроса, който зададохте, какво е да си доброволец, аз формулирах отговора за себе си, че това е удовлетворение и свобода. Защото доброволчеството е един вид свобода. Ти отиваш там и даваш своето време, усилия, ресурси, но го правиш свободно. Правиш го, защото това е твой собствен личен избор и също така я няма намесата на парите, което понякога е освобождаващо някакси. И също ти да участваш с някого, например Беглика фестивала, да участваш с някого, още 70-80 подобни на тебе в едно пространство, да живееш сред природата и да се чувстваш полезен, че създаваш нещо и го правиш за други хора, поставяйки на пиедестал и в основа отношението ни към природата, като ценност отношение ни към други, това създава една колективност, която носи заряд за следващата година. Според теб това променя ли самите хора? Ти ги познаваш, повечето от доброволците, с които работиш, дошли веднъж, след това идват отново. Променя ли отношението им към света, към живота? Прави ли ги различни хора? Със сигурност, неизменно, на то е многопластово, за себе си, за отношението с другите хора, с природата. В Прозрачни планини я съм виждала как хората израстват за себе си. Някой стъп прави крачка напред и казва, аз не знам какво е план за управление на планина, но искам да го науча и затова ще започна да действам. И след една година този човек сам ходи и прави инициативи и разяснява на другите хора колко е важно това нещо, като
имали сме такива разговори често. Нали? Момента за това да оценим какво се случва с нас е също важна част от доброволчеството. Да седнем малко назад, нали, обдръпвайки се от процеса и да разберем какво ни се случва. И тогава хората си дават сметка какво става с тях. И идва този аха момент. И не е само личен, ами той е споделен. И това е още по-голяма сила, нали, когато тези неща станат споделени. Че всъщност ние правим нещо, ние ставаме по-добър и всеки става по-добър. А като ставам по-добър и за себе си и за обществото съответно. И влизаме в съвсем друг вид цикличност. Само добри хора явно се занимават с доброволчество. Как избирате каузите, към които да насочите усилия? Въпросът ми е към всички. И към Павел, и към Катерина, и към Сашка. Ами, при нас ние сме свързващото звено между каузите и между хората, които могат да им помогнат. Имаме изисквания и те са основно това, че не трябва каузата да събира пари и не трябва да е политическа. Това общо взето са най-основните. Оттам нататък сме на демократични принципи. Дайте пример, как избирате примерно една тема и някаква конкретна тема да разкажете за конкретен проблем, социален. Time Heroes няма ограничения на темите. Ние сме свободни за това всеки да публикува своята мисия. Не е нужно даже да е формална организация, може да е активен гражданин. Или може да е неформална група. Като, например, има една младежка инициатива Подлезно, които са група младежи, които се занимават с подобряване на градската среда. И до сега имат 3, мисля, акции по оправяне и украсяване на Подлези, които са много мрачни тук в София. Катерина? При нас свържат се същите правила, но ние се фокусираме върху определени каузи. И заставаме зад неща там, където има нужда. Тоест, един проект се създава, когато има някаква необходимост. Както това е в бежанските центрове в момента, както преди няколко години, когато имаше земетресение в Перник, ние помагахме с доброволчески отряди в Съботите. Тоест, трябва да има някаква необходимост, която да породи този проект. Това е важно. Знаете ли какво си мислих, докато говорихме и с Сашка, и какво по принцип винаги ме вълнувало, кога става дума за доброволчество? Как хората, които доброволстват активно, успяват да постигнат този много тънък баланс между личното удовлетворение и факта, че в крайна сметка всички работим за пари? Вашите наблюдения от хората, с които работите, какви са? Може би за много хора, или поне за тази част от доброволците, които имат дневна работа, да го наречем по този начин, може би нещо, което им дава доброволчеството, освен удовлетворението, е и този смисъл, че може би правиш през деня нещо, което има ясна такава цел, която е икономическа изгода за някаква компания, например. И доброволчеството е нещо, което ти дава малко повече смисъл, който е това, че правиш по-добро за някаква общност, която има нужда. И също свободата. Свободата да направиш нещо, което в ежедневието си нямаш възможност, тази работа, която работиш по принцип. Повечето доброволчески инициативи дават и пространство на доброволците да вложат много от себе си и така да променят инициативата, че тя да стане тяхна, да я прегърнат. И това привлича много хора. Сашке, мисля, че продължавате да слушате нашия разговор. Да, вие, много млади хора се включват във вашите инициативи за изследване на планината. В планините има много изоставени български села и възрастни хора, които живеят доста самотно. Успявате ли да контактувате с тях? Как приемат една или друга помощ в тези ваши инициативи? Аз лично в последните, може би, няколко години съм се срещала с хора в планините. Конкретно в момента се сещам за проект на фабрика за идеи, който се казва Резиденция Баба, и който неговата цел е за среща на младежите с възрастните хора, и то конкретно в родопски села. Но това е проект, нали, не е доброволческа дейност, но съм сигурна, че този проект ще повлече крак да има повече доброволчески дейности, защото има нужда, но и от това тази събирателна не само между младежите и възрастните хора, ами това да се случва и в планината. Но искам да се върна на предишния въпрос за това как е тънката граница, нали, какъв е баланса, а не границата на доброволците и тяхната ежедневна заетост. Съгласна съм с това, което казаха Катя и Павел, и всъщност, че понякога да оставиш възможност
да няма ограничение в това колко време ти трябва да полагаш за доброволчество. Защото по няколко път дори идва някой човек на среща, запознаваме се, той разбира, включваме се в една мейл листа и човека може да няма възможност след това 2-3 месеца да се включи. Но когато му се обади или му пише имейл, го попитам, ти искаш ли, не ти ли е досадно ли да получаваш тази информация? Казва, не, моля ви се, за мен е важно да следя. Съжалявам, че нямам време да се включа, но е важно да следя какво се включва, какво се случва. Така че това е една форма на информираност, а пък вече балансът е много, много личен. Кой до колко време може да се включи и всъщност да намери какво му е най-удачно да прави или какво иска да научи. Защото освен, че ние се включваме в доброволчество с неща, които може да правим, се включваме и за неща, които искаме да научим също. И може... за планината също така. Може ли доброволчеството и тези общности, които ги създавате, да се използват в критични моменти за самоорганизация, например наводнения, да се помага на хора, които изпадат в различни други беди? Ами, напълно възможно е, да беше доказано с приятели на бежанците, тая група, която се организира покрай кризата 2013 с бежанците. Аз наскоро бях в Будапеща, където имахме конкретен пример за самоорганизация на доброволци от различните унгарски градове, точно по същата тема, при отсъствие на действие от страна на правителството, самите доброволци много успешно успяват да се организират като, направо като един щаб за кризисно реагиране. Така че тук също е възможно, просто то се случи даже преди. А носи ли престиж доброволчеството в западни университети? Много от тези мотивационни писма, които се изпращат от тях, понякога се иска точно да участваш в такива инициативи, за да бъдеш прият. Става въпрос за млади хора, които кандидатстват. Помага със сигурност. И ние нещо, което комуникираме в момента и тук, понеже се срещаме с много ученици и с много студенти, ходим да представяме доброволчеството в различни образователни институции, е това нещо също го казваме, защото то е важно, че доброволчеството, освен всичко и това, че те прави по-организиран, по-добър и по-емпатичен човек, също така от нещата, които ти дава, е, че може да ти помогне в подобни ситуации. Помага ти, когато си търсиш университет, помага ти, когато си сменяш работата също. Ние също така насръчаваме доброволците да сами да оценяват какво са постигнали по време на техния проект. Било за 4 месеца, за една година. И да помагат в това да напишат какво са научили по време на доброволчеството, защото това после наистина им помага при търсене на работа или по кандидатстване. Това е положителна атестация за тая дейност. Една култура, която радвам се, че остана позитивно усещането от този разговор, че ние вече изграждаме успешно, още повече, че младите хора са носители на този заряд. Благодарим ви за времето, което ни отделихте.